Популярната актриса Ирен Кривошиева игра в театрална постановка на 27 март в Велико Търново в комедията «Докато смъртта ни раздели» под режисурата на Бойко Илиев. Това е забавна и малко абсурдна комедия с участието на Любомир Фърков. Две бивши съпруги, Ирен Кривошиева и Роси Русева, оплакват съпруга си Робин Кафалиев, който е избягал с трета. Страдащи, ревниви и заядливи с любимото му вино, двете дами стават разговорливи и добри, обичливи, весели, малко сълзливи и много закачливи. Жоро Стоев и китарата му внасят мистика и романтика. Неочакваният финал напомня с усмивка, че това е животът. Спектакълът е създаден с финансовата подкрепа на Министерство на културата. Обичаната и любима актриса Ирен Кривошиева беше наш гост в студиото на телевизия Видеосад. Вижте подробности. Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад в Велико Търново обичаната и популярна и талантлива актриса Ирен Кривошиева. Здравейте и добре дошли. Здравей. Много се радвам, че отделяте дори и малко от скъпото време за нашите зрители в Велико Търново. А повода да сте тук е участието ви. До вечера играете в Народно читалище Надежда в постановката «Докато смъртта ни раздели». Правилно казвам. Да. Кажете, нали, каква е вашата роля и така, ми... от кога участвате в спектакъла? Съвсем ново е това. Аз за първ път, всъщност, премиерата ми беше преди половин месец. Съвсем ново е, да. Но и ролята ми е на жена. Разбира се, да. Жена в абсолютно смисъла на жена, защото, нали, жена проклета, добра, всичко, което трябва да бъде в един куб. В една жена. Да. Тоест, откривате ли ваши черти в този образ? За съжаление, във всеки един образ, който ми дават да играя, аз откривам мои черти, които аз не подозирам. Защото аз мисля, че съм изключително смирена, кротка, симпатична, блага, а се оказва, че ми дават роли постоянно на някакви кобри и такива. И си викам, може би, аз наистина имам нещо такова в себе си. Но... въпрос на... интерпретация. Имам усещане, интерпретация. Да, може би на интерпретация. Но да се надяваме с това, че виждайки тези неща, които ми дават да играя, мога и да преборя собствените си грехове. Има ли такива? Имате ли? Според вас, вие отчитате ли като грях нещо, което в вашия живот толкова пъстър, толкова наситен, толкова... С отварянето на очите започвам да греша. С отварянето на очите. А да не говорим за вечерта, докато стигна до вечерта, тогава вече толкова е натрупано, че рамената ми не издържат. Вечер е повече, казвате. Това просто се е натрупало. Но аз благодаря за вашата покана и случайно, не е ми съвсем така, се радвам, че дойдох в Търново да играем «Докато смъртта ни раздели» тази вечер от 7 часа в читалище Надежда. Вече веднъж сме играли в това читалище с една друга постановка. Иначе тази постановка, «Докато смъртта ни раздели», е написана от Роси Русева и е с помощта и с подкрепата на Министерство на културата. И вътре играят Робин Кафелиев, играе Роси Русева, играе аз. И имена и образи, така да. И така доста е симпатична, весела е и весело и тъжно. Може би мога да кажа, че... Какво е посланието? Или послание... да не издаваме пък да кажа зрителите? Едно послание човешко е, че две жени се срещат на гроба на мъжът, който току-що е катастрофирал с... Вежени негови. Негови, бивша и настояща. Но те се оказва, че и двете са бивши, защото има и трета. И така, това е едно... В съвремието това е просто една много ежедневна история. Знати истории, точно така. Така, това е с този спектакъл. Мисля, че ще е интересен. Има и танци накрая, има и песен и е приятен интерес. Заповядайте да дойдете. Да, и зрителите ще го оценят. А
Вие все пак сте киноактриса, повече в киното. Сега театъра, има ли голяма разлика от снимането на една кинопродукция, един филм и един спектакъл на живо така пред публиката? Днес си мислих, че понеже днес е празника на театъра. Да, днес е. И е 27 март, празника на театъра. И точно това си мислех. Защо хората мислят, че аз съм киноактриса? Една, да, защото има повече от киното. Да, точно така. Но аз наистина имам 30 и кусор и 5 филма заснети с главни роли, които са почти... Поздравления, да, така кариера. Да, така. Освен това имам и... Но съвсем наскоро имах и сериал по телевизията Лъжите в нас, преди това Белези. Слава на Бога, имам доста зад гърба си, но в театъра имам 300 представления с Стоянка Мутафова. А, да, с Стоянка. Госпожа Стихийно. Стоянка Мутафова. Бедствие, да. Което ми даде такава школа, че мисля, че... И ми даде и любов към театъра. Театър е друго изкуство, то е различно. То е... за мен киноактьори, този, който играе в киното, може много добре да играе в театъра. Защото киното е истинско. А театъра... въпреки, че актьора преувеличава в театъра, защото е в дистанция и всеки един жест се преувеличава за разлика от киното, да. Въпреки трябва да е много естествен, много истински, много наживо реагира. Така е в киното. Те взимат не случайно натурщици, да. Някой път, защото те най-естествено реагират. Те не са подготвени за реакцията. И това в театъра е голяма, от голяма полза. Някои наши театрални актьори, те са в съвсем различна начин на поведение, докато аз имам естествената връзка, да. С публиката. Това е голям опит и талант. То си, слава Богу! Може, нали? Слава Богу! Да. Божия даре! Боже даре! Кажете, да ви върна така, да ни казвам много, но малко назад. Как започна всичко вашата приказка? Откъде започна всичко това? Ме, тя от цял живот си ми е приказка на мен, аз си живея въобще, си живея в някакви фантазии, както казва мъжа ми, нали, че живея в фантазия, всъщност това си е реалност, защото живота е една радост, щом ти е даден да го живееш, пък живей го с радост, нали, няма защо да му страдаш, няма какво да му страдаш, греховете четах съвсем скоро от един... прекрасен свети Паисий, Светогорец, той казва така, виж сега, греховете се прощават и ние дори не знаем колко магическа е прошката и колко наистина покаянието може да доведе до обръщане на живота. Така че Господ прощава, ми на мен ми прощава, стига с от душа да се покая. А вие вярваща ли сте така? Силно вярвате? Молите ли се сутрин вечер за нещо, което пред Бога? Има една много хубава приказка. Господи, помогни на неверието ми. Вярвам, обичам света, обичам светското, обичам театъра, обичам киното, обичам да хода на... партита, обичам да пия бира, и то с количества. Той е гласни, трябва ли да се пази? Да, пия си биричка, обичам да се радвам и също опитвам се да спазя онова, което ми е поръчал Господ. Много ми е трудно, но какво е то? Лоша мисъл. Сега, да, като не допускате. Да, или като те видя тебе, да те приема. Да заобичам всеки човек, това е всъщност, което... Ами няма да се сърдите. Не, никакъв случай. Че ви отмал да. От времето. Така че моята приказка от малка е започнала, която е доста весела общо взето. Живота ми е много добър, много слава на Бога, много ми е хубав живота. Да, като целуната, нали, както да, казват. Да, защото нали, по-малкото съм от многото, от всички. Освен това имам си майка, Бог да ги прости, и баща през цялото време. Нито са се развеждали, нито са се деляли, нито с нищо. Да. Едно здраво семейство, в една много хубава атмосфера съм живяла. С много радост, с много море, с много планина, с много дядовци, с много баби. Нали, това за днешно време е почти... мечта.
Мечта е така, но ето пък в вашите връзки, във вашите бракове сте давали пък възможност това да се развива, да учат вашите съпрузи. Аз нищо изобщо не съм направила в тази посока. Както виждам, аз съм взела всичко, но нищо не съм дала, въпреки че моя син, който... Вашия син сключи брак скоро? Да, да, той сключи брак точно когато Стефан направи 75 години. Да. В същата дата, той беше на сцената на Народния театър и празнуваше 75 годишнината, обаче детето се ожени тогава, да, сключи брак. И трябваше да сте там. Да, но мисълта ми е, че той го направи, за да запомни датата, 9, той беше рожден 9 декември, те са жени на 9 декември, баща му да има рожден ден, това на едно да бъде. Да, 9. А той кога е роден, Влади? 86-та. 86-та година. Да. Еми, страхотно, в щатите живее. Е, той никога не е живял никъде другаде. Да. Не, той е много защо мал. Защо решихте така, пика, може би, на вашата кариера да поемете да, верно, на запад? Че беше пика. Това е верно, беше пика. Това защото е верно. Защото хората и ви познаваха и вече голяма кариера. Да, аз можех да взимам хладилници и телевизори, както си поисках. Да. На всеки, който поискаше, защото познавах Тодор Живков и останалите. Нали? Това беше много голям привилегия за мен. Вижте, как да ти кажа, на ти говоря, че американците нямат никакъв ви, което за българите, нали, сесия на ти. Та, защото става ми тесно. И сега като пътувах, нали, като колегите... Имате правители, като културно ли? Като обземане на възможности, като възможности. И сега, когато пътувахме и преди да влеза в Търново, сега хората гледат, нали, Търново, да. Те са от Търново, трябва да ви кажа, че по пътя така една сивота ме налегна и си казвам, ох, мен пак ми става тесно, дали не трябва някъде да вървя. Обаче като влязах в Търново и като видях тая приказка, хората щъкат магазини и на един много красиво построен град, един, нали, аз знам... Жив ни е града, знам, хубав и... Много е жив, да. Аз знам за Търново се казва, има три посоки. Да. Ляво, дясно и по стълбите нагоре. Така, и ние ги знаем Велико Търново. Да. Та така и така и така. И затова си каза, не, може би има още възможности тук в тази държава. Да, за мен. Защото... За вас и мен. Въпросът е, че тогава избирате този път да отидете ето това казвам. Много различен свят от нашия. Нали? Изключително различен. Да. Сина ми беше на... Нямаше и три годинки, първо, не беше, нали, още бебе. Да, още по-предвид. И напуснах държавата на 27 ноември 90-та година съм излезла. Ви съвсем след промените? Да, 27 ноември, да, 90-та година. И от тогава, понеже съм политически емигрант в Америка, нямах право да пътувам 3 години, докато имам документи. Докато сте там, нямате право. Нямам право да влизам в страната, от която съм излязла. Но аз пък влезах с един документ, който си бях намерила, да, и влезах. Просто като ми кажат нещо, не, ти няма да го правиш, аз измисля всички варианти, за да го направя. Но и после доста дълго, нали, аз много дълго живях в Америка и... 20 на години или? Много повече, 28, 30 години. Вие там език знаехте ли, като отидохте? Там ли учихте? Или? Когато отидох, тук беше имах... Беше ли нужно така да се Разбира се. Ходих по улицата с едно тефтерче и питах всеки срещнат да ми спелва думата, защото не мога да я намеря в речник. Нали? Найф започва с К. Да. А как да го намеря в този речник? И много лесно и бързо научих езика. Даже на шестия месец, помня, отивах на работа и те мислиха, че съм от друг щат. Въобще нямаха акцент. Няма този разлика. Нямаше и бяха много любезни хората. Чуваш повече, че от Източна Европа пък. Да, ама те всички от Русия им се разбира до края. Колкото и да живеят, не могат да не ги различат. Но при мен, понеже аз немски знам, нали, майка ми говори на немски вкъщи, Бог да я прости, и затова беше лесно за мен да уча. И така си научих и от работа не се отървах. А като бяхте там някой
разпознали ви? Или не, българи, ако е имало изобщо? Не, не, аз нещо? Бях в град, в който нямаше, слава Богу, да не казвам. Защото нито тук, един... нали, тая слава е много голяма. Да, но нито един българин нямаше. А, нямаше. Само един имаше, който цял живот е живел в Германия. Ага. Тоест, ясно. И сега живеше в Венецуела, милионер, и нямаше българи. Това до известна степен беше плюс, защото трябва човек наново да започне, да, първо и да разбере, да се, някак си да се вклини в държавата, в която отива, да стане част от държавата, а не да бъде чужденец. Чужденец, да. Но повече. Интересното беше, че се запознах с... т.е. те ме намериха случайно, по това, че са ме... американците са разбраха, че аз съм актриса, че имам награда в Италия, награда, 5-6 награди и, колко филми и още филми. И решиха да направят предаване. В тяхната телевизия, е, да, такава телевизия, Нейплс, Флорида, покани ме журналистка, да, аз там съм живяла цял живот, и покани ме една журналистка да направим това предаване, няма никога да го забравя, аз с един речник, дебел. Да, държите за думите. Да, и всяка дума, третата седмица, и всяка дума, гледам и каза много артистично думата. И тя написа и голяма статия за мен, как съм дошла в Америка, какво съм правила в България. Беше интересно начало, някакси изведнъж без от никъде. Там са ви намерили. Да, така да се но правили. Не българи. не българите. Добре, супер. Така. Какво така искате още да изиграете? Каква е вашата роля, или така, най-близка до сърцето, която би отворила още и още така. Да кажа, че искам да играя Чехов. Майче, няма роля там точно да е най-бляскава за мен, защото те са в друга категория вече, да, възрастова. Бляскавите. Дали? Да кажа, че искам да играя наистина добра драматургия. Това е така. Наистина искам да играя в една добра драматургия. За съжаление, пак ще кажа, днеска е ден на театъра и аз искам да споделя тази, нали, болка, която е, че ако не пише на плаката комедия, да, не се гледа напоследък театър. Хората искат нещо по-разтоварващо, да, сякаш. Обявихме се от именно, драми, да, от драма, проблеми. Нали, да, но разтоварващото може да бъде и смислено. Е, нали? Да. Нали, пак да е разтоварващо, но да е смислено. И това ми е на голяма болка. Не искам тия разни еднодневки, които в момента са в театъра, еднодневки, говорим, могат да пълнат салони, могат да бъдат 4000, 5000. Да. Ние играхме с Стоянка Мотафова в Америка на 2000 души. Играхме турне огромно. Да, турне, играхме мисля, тук, да, в НДК на не знам колко хиляди души. Играли сме в Търново, навсякъде с нея. И ето, това беше комедия, беше смешно, обаче не беше безсмислено. Това са взаимоотношения между майка, дъщеря и това са много дълбоки взаимоотношения. Да. Всъщност, беше комедия. И си казвам, ето виж, наистина е възможно да стане подобно нещо, което мен вълнува. Да, но все пак да си кажем и това, че Стоянка Мотафова и вие, като такива имена, и зрителите, нали, все пак гледат и на афиша. Е, да. Сега и това е, да, важно. Ама, ми, да, така не го виждам сега, аз съм не професионалист, нали? Прав си, така е. Рекламата е нещо друго. И много ми се играе. Автора на една пиеса, ако да. Тя е италианска пиеса, да. Наистина, да, е важно. Тази вечер каква е? Българска. Българска драматургия, да, да. Българска драматургия, която Министерството одобрила, да, и е, да, и, нали, нормална драматургия. Не е, не е от тази, с една дума, чалга театър. Да, да, нали? Е, има и той навлезе, да ви, да, кажа. Точно тея така. Стендап. Комеди. Ние има в Америка. В Америка има, идват, да, нали? Той има стендъп комеди. Да. Аз даже направих една. Беше One Woman Show. В София го направих и беше интересно, защото всичко направих, там точно върнала се от Америка, това, обаче хумор е американски, нашите не го разбират. Изобщо не го разбират. Съвсем много е различен. Тоест, едно в Англия да кажеш, господине Темза.
да. Нали, два пъти и предупредиш, ще дойде. Не, и когато наводнение има, наводнение има, наводнение, не се и след това най-после тя казала, господине, ако обичате, Темза. Темза. През вратата да, влиза. Така. Тоест, това е техния хумор. Еми, техния, ма... Нашия е... трябва да е... Агресивно. Здрав, такъв хумор, да. С много цвят, с много... Цветнище, да, точно така. Добре. Но и другото, което ми се играе много, това е една пиеса, която от много време правя, аз сама я пиша, и тя е свързана точно с моя личния живот, защото всеки казва, а да, това да си говориш, нали, и аз казвам, добре, де, всеки роман, всяка пиеса е откъде е може преживял. Да дойде? Той е преживян. Тоест, друго може да пише, но този, който е написал, той е, това са негови преживелици, негово чувство. И ето точно това аз искам да направя като не толкова моноспектакъл, да. Но в главната роля вие. Аз и ваше сама е, да си играя, да. Сама искам да си играя. Нещо като моята колежка и приятелка, която играе, нали, собствения си живот, Сърчаджиева, да. Но съвсем различно. Не са намесени така буквално. Тоест, никой никого не съди, но истината се казва. Да, истината да се каже, да. По друг начин, с любов. Да. Нали, с любов. А да се спрат, не могат да се спрат. Не могат да се спрат. Те като са тръгнали. Много обичат така медии, колеги мои, изобщо. Пише се всякакви неща. Да, да. Че съм си, например, по... То бракове не бе, то чудо-чудо. И че съм си покрила тераста напоследък. Покрила? Да, покрила с покрив. А, с покрив, че е изграден покрив. Да. Това беше последната клюка, че съм си покрила тераста, която е абсолютно... Вие в София живеете, нали? Аз живея в банки. А, банки. Не докато, разбира се, имаме бивш министър-председател в банки, аз просто постоянно ще си живея там. Не е временно, докато той е там. Вие сте си имали преди той да е бил председател. Но всъщност, купих си вчера и магнолия, с която аз много, може би, ще се гордея като него, но след известно време, защото тя е малка, тя е малка магнолия, да. Докато почакам като неговите да порасна, тогава ще се гордея. Иначе имам също така апартамент в София, но той си седи и чака така, за да, като бъда в София, да бъда в София. Се ми се струваше, че като бях студент и виждах вашето момче някъде около сина ми. Зона БП. Да, точно там живе. Род. И някой ми беше казал, и обаче аз изобщо не обърнах внимание, а ето днес точно там с майка му. Да. Там ли е? Точно това там, е, да. И някой просто така се спомня като студентски години, да. А ето на Еленина. На Владо. Да, това е Владо, вика той. Да, да. Може би е бил при баби, при дядовци някой. Не, там, не, той там. Или е живял там, ние идваме, като мъничък. Да, да, ние там сме живели. Този апартамент е даден от Тодор Живков. А-а-а. Тоест даден, да, като е взет нещо друго, де. Така да се каже. Всичко нали? Взима и дава един апартамент да си го купиш. Вие сте заслужили. Нали? Да. Таза... Мисля, че и госпожа Пенчева има така и кой да, беше? Ние, бяхме, ние сме няколко... в един квартал. Ага, вие сте в един квартал. Да. Е, това е. Всичките сме в един квартал. Какво се пожелавате лично за вас? И така и за така вашите близки, за вашия партньор, съпруг. Искам да си да играем нещо много смислено с така с цялата си обич към публиката, към... Искам много нещо да играе, такава роля си пожелавам. Тази, която на вашия живот ще изиграете. Тази нали? Ще изиграе, да. Те първа ще се подготвя. И оттам нататък гответе се за предаване и други медийни изяви. Да нямате покана от реалити формат някой да... Не, не, не. Аз... Защото и много там изява аз обичам. Имаше... И бяхте наистина добро представене. Аз обичам. Да, аз да. Обичам такова. Това представене... Ама ви не сте станали публични, за да се криете у вас. Не, не. Нали? Освен това, този VIP брадър много държа на VIP, защото виж, да, ние сме very important. Да. Точно, very important. Няма да забравя това. Всеки си говори. Това, тук, там, да. Оттам много са клюките. Аз обаче знам едно. Толкова беше весело. Весело беше. Толкова беше весело и толкова беше хубаво и те, понеже имат маниер реалитите да режат това, което е, под, от, което е от което може да се извади нещо, което да подразни. Е, а ние просто се веселяхме там. Много се веселяхме.
Там срещнахте ли приятели, които и до ден днешен така поддържат или пък ние всички по-скоро се обичах. Беше приятно отношение? И така, не, ние всички там се обичахме. Да. Даже Владето, понеже беше много... Защото и той да беше. Да. Владето беше много смешно, защото казва някаква дума на Бони. Тя Бони да, беше с нас. Бони, и той казва някаква дума, която е обидна. Нещо за чалгата? Не. Някаква да. Дума, примерно... Някаква си ти си. Дали я забравих думата. И тя се обръща така, я погледа. И той много казва да. Тази. И съм малко си, какво означава това тази дума? А можеш ли да ми кажеш какво означава тази дума? Викам, мамо, що употребяваш? Ами, слушай ми, тук аз казвам, реших да употреба. значи такива забавни моменти. Много беше забавно, много. И с Фънки, Фънки беше много забавен. И беше много забавно и за мен беше изключително интересен експеримент. Така е, социален, но все пак и там се извадиха и разни неща около. Нищо не мога да се извадят, защото те са бяха изведените. Да, ама все пак да извадят повече. Публично хората да ги знаят. Така. А вие направихте ли този всъщност монумент на Стефан? Господин Стефан Мелов. Имаше идея такава, нали? Имам, даже има сметка, с която се събират пари. Събират се още пари. Да, обаче документите, които съм занесла на Йотова, да. За да ги предвижи. Сега в момента, както знаете, това всичко е такава какафония и вероятно ще се позадържат малко, нали? Докато... Тоест, но това продължава и сте го решили да го направим. Да, ще го направя. Ще го направя. То е одобрено. Проектът е одобрен. Обаче целият проблем е, че дават място, което място е извън централната част. Ама това е около театъра, народния, нали? Аз искам там да бъде, а те дават една градинка, която е близко до там, където той е живял. Ага, но това не пак в централна част, ама не, до Хемус. Чак до Хемус. Е нагоре, да. И затова аз не исках такова нещо. Исках да си бъде тук, където е. И затова го върнах проекта, за да могат да одобрят място в градинката на народния. Да, да стане. Аз мятам, че заслужава и като... Това е и вашия жест и отделно да, заслужава той. Много, беше. Много. Какъвто и да е много. Бил, нали? Защото ви най-добре го познавате. Нали? Ами, да. Беше си... Пич. Нали? Партиен член. Е, ясно, да. Беше си истински партиен член. Какво да го правиш, човек? Тогава такива са били времената. Да. Но, нали, те противоположностите се привличат. Един съвсем непартиен... Чакайте, нали, вие бяхте поели по политически? Не, никога не. Подкрепили ли сте? Аз не съм комсомолски член. Да, искам да кажа. Демократичните. Демократичните, да. Си. Имаме на един плакат с Желю. Да. Но аз тогава напуснах държавата и слава Богу, защото къде ли щях да отида? Може би щях да бъда... Щях да сте политик. Щях да бъда 100%. Политик, но не знам сега в тая коалиция къде щях да... не знам. На коя страна щях да се стана в тази точната коалиция? Де съм ляво, въобще всичко е... Какафония. Добре, благодаря ви за този разговор, да не ви отнемам повече време. Успех да, на спектакъл. Благодаря, и аз отивам да се подготвя. Добре, приятна и репетиция. И така. И вие, ако обичате, заповядайте на представлението.